последен фристайл. На мен ми писна да ги преебавам, на мен ми писна, но те не ги заслужават. На мен ми писна да възможно да бъде писна, на мен ми писна да последен фристайл. На мен ми писна да ги преебавам, на мен ми писна, но те не го заслужават. Като срещи бавно загива и се отказа един, затова не умея, но ми не минава кръга, като куршуми през главата ми. Правя който ми не оставяха следата им, която не изгубих. Познах я и я следвам, стигнах до целта, която отново малък гледах. Колко да пък търсах хирева, че за миг се еба, гледах се отстрани и за миг не се познах. Колко малко ми остана да оставя всичко настрани и чувствам погледа, която изолира. Колко трябваше да ме боли, за да бъда нов и да почна всичко от начало, а не да кажа чао. Нямам думи, с които да опиша как не беше, как уреше, как не се не беше за това, което бях. А какъв станах като на мачка на хартия, който трябваше да разгърне някой, за да не изминя. Може да ти не писна, мен ми писна, последен фристайл. На мен ми писна да ги преебавам, на мен ми писна, но те не го заслужават. На мен ми писна, може да ти не писна, мен ми писна да последен фристайл. На мен ми писна да ги преебавам, на мен ми писна, но те не го заслужават. Първо тиша се, първиша ми ти пиша и не ти го да чуя за тази команда. Чувството какво е да си нормален земляк, какво е да си радостен, аз отдавна спрях.